Украйна е отблъснала поредно руско нападение с дронове над столицата Киев. Това съобщиха световните агенции, като се позоваха на Киевската областна военна администрация. Украинската противовъздушна отбрана е била задействана в няколко области, като сирени за въздушна тревога са се включили освен в столицата, още в Николаевска, Винницка, Днепропетровска и Житомирска област. Руските въоръжени сили са подложили 28 пъти на обстрел граничен район в североизточната украинска Сумска област в рамките на съботния ден, съобщава Укринформ. Отекнали са около 150 експлозии. Обстрелвани са били общините Хотин, Краснополе, Билополе, Велика Писаревка, Есман, Шелихине, Середина Буда и Дружба, гласи публикация на областната военна администрация.